В сградата на Софийска света митрополия се състоя среща между Светейши български патриарх Неофит и нейно превъзходителство посланика на Република Албания у нас, госпожа Доника Ходжа. Нейно превъзходителство благодари за оказаната чест и внимание от страна на Светейшия предстоятел на Българската православна църква, като по време на приема тя сподели, че България и Албания са страни с много близко минало и почти обща история. Албанската църква е по-млада от вашата, която пък е една от най-старите в Европа с много традиции във времето и разпространението на доброто сред хората, каза посланик Доника Ходжа, като сподели още, че повече от 26% от гражданите на Албания са част от православната църква, а храмовете вече са над 1000. Добре е да живеем в мир и разбирателство. Надяваме се, че Балканският полуостров ще бъде място на мир и трайни успехи в своето съвременно и бъдещо развитие, сподели от своя страна негово светейшество патриарх Неофит. Посланник Ходжа сподели още, че България е една от най-големите поддръжници на Албания за членство в Европейския съюз, което от своя страна още повече засилва връзките и отношенията между двете страни. Тя добави още, че посолството на Република Албания е отворено за всички инициативи и дейности, с които Българската православна църква би желала да сътрудничи с правителството на Албания и в подкрепа на българското малцинство в страната. Срещата завърши с благопожелания за бъдещи успехи, трудове и сътрудничество, както и възможност за по-чести срещи и съработничество.